доста добре сложена и... Здравейте, днес съм тук с Слав Марков, който е съвсем нов партньор на нашия екип Inspire. Искам да ви го представя, да ви запозная с него, едно младо момче, амбициозно тръгнало по пътя на предприемачеството. Слави, здравей, би ли се представил на хората? Здравейте, аз съм студент на 20 години. Искам да започна нещо със себе си. Това е първия път, когато правиш гей сцена в порното. И това е човека, с който трябва да правиш секс също. Реално. Реално. А това е Недялко. Това е добрия брат на Недялко. Значи, реално погледнато. Реално погледнато, сега ще видите разликата каква е. Ако поставите глата на Unkind Baby тук, ще видите това е добрия Недялко, това е оня другия дивия. Нали знаете? Има някои хора, нали? Има примерно Wolverine в Marvel вселената, нали? Или в DC ли беше Wolverine, има Feral Wolverine. Всъщност това е нормалния Недялко, разбираш ли? Feral Недялкото е този дед стрим в Twitch. Те това просто са от две различни... От две различни галактики. Не галактики, ами от два различни континиума. Сещате ли си? Мисля, те съществуват едновременно, но това е този upscale Недялкото, но другото е оно и със Ансуга, човек дед крещи. Се опитва да играе лол. Разбирате ли? Смисъл, различни, просто са в различни континиуми. Смисъл, да. Искам да взема нещата в свой контрол. Искам да взема нещата в свой контрол. Спокойно, скъпа. Леки тласъци. Добре, какво те привлече в това да се включиш в MLM бизнеса? Защото, доколкото знам, вие имате семейен бизнес, твоите родители имат семейен бизнес, ти учиш фармация, в същото време стартираш с паралелно с всичко, което досега правиш MLM. Какво те привлече към екипа и към тази индустрия като цяло? Да, правилно си разбрал. Имаме бизнес, но смятам, че за един млад човек като мен и като всички останали е необходимо да се развиваш, да бъдеш продуктивен, да насочиш фокуса си към нещо, което ще ти бъде от полза и ще развива самия теб. Доколкото вече ние се познаваме горе-долу от близо един месец, ти почна да четеш в тази посока литература, доколко това ти отваря съзнанието за големината и мащабността на бизнеса? Брат, каква мащабност е, брат? Ти норма. До папа Диди, която е на 21 години 70 метра. Добре, какво ще кажете хората, които са на твоите? Защо стартира? Аз стартирах заради личностното израстване. Брат, какво е това, бе? За това човек да може да общува правилно. Един сериозен проблем на нашето поколение. Здравейте, казвам се Слав Марков и съм независим партньор на компанията LR Health & Beauty в екипа Inspire. Искам малко да разкажа повече за себе си и това... Много хубав пенис. Можеш ли да избереш малко, поне той крайно не е атлетичен в долната част на тялото си? И реално погледнато, когато имаш нещо в джоба на фитанцук, пенисът ти прозира, брат. Не е готино, просто не е яко. Хубаво е, че до пенсата ти е дебело, но не е дей да носиш питианцузи, когато краченцата си тлъсти. Как ще позирам от тук нататък с клиповете, които искам да създавам и да помагам на вас? Ще започна с една много важна тема. Започна с личностното развитие. Той е станал диджей. Ти да видиш ебах и личностното развитие. В смисъл, той открил... след MLM е станал диджей човек. Бате, важно е майките и баща ти да имат пари.
Брат, това струва много пари по принцип. Това струва много пари, човек. То важното е мама и тати да плащат пари, брат. Аз съм Потър, брай, добре. Здравейте, намираме се в Крумовград. Искам да ви запозная с историята на Сузана. Тя се обърна към нас, за да сподели с какво точно е впечатлена от нашия гел за пиене Алоэ Вера. Сузи, здрасти! Здравей! Радвам се, че сме в твоя роден град, в Крумовград. Можеш ли да кажеш каква беше причината за твоето желание да направим това видео и да разкажеш своята история? Преди 10 години бях анорексичка и бях на прага на смъртта. Много трудно се оправи. Обиходих всички лекари, но без никакъв ефект. Тази болест много лоши неща ми докара. Имаш предвид като последствия от да, болестта, така? Да. Косата започна да ми капе. Бях 35 кг, зъби, ногти, абсолютно всичко. Кое абсолютно всичко? Капят ногтите и зъбите, не? И... Жут, анорексията е нещо сериозно, но то тук само е Вера и е преборила анорексията. В смисъл, това е много грозно, човек. Такива хора трябва да бъдат публично бити, като той е педарас, и като он е другия малкия, и като он е другия черния човек. Много е долно това. Това е много долно. Че излекуваш анорексия с такова, брат, тия заслужават мъже да ги мъндръсат нещастниците просто. Това е ужасно. Анорексията е нещо много страшно. Но това да излекуваш с Алоэ Вера анорексия, брат, са първите в света. Реших сама да се оправя, то така решаваш, ще се оправиш. Как ти де? Не знам, просто искам да ви кажа, че... Здравейте, искам да ви задам един въпрос. Отлагате ли много често нещата във вашия живот? Всички ние имаме склонността да отлагаме нещата в живота. Брат, на цената на едно кафе правиш бахти видеото. Ей, това е ти си човека, брат. Това е дъртия чок. Здравейте, LR партньори от целия свят. Аз съм Теодор Недялков от България и обичам тази компания, защото ми дава възможността да съм свободен, да пътувам и да бъда на такива красиви места, както съм в момента в Лугано. Струва реално, ако си в по-евтин хотел човек, отидеш за 500 евро за няколко дена с всичко включено и това. И това нещо трябва да покаже на българина, че той е много напред с материала и е не някаква лодка за 50 евро човек да влезе у реката да заснеме. Са, ти луд ли си е, бро, в Лугано, мен? Са, мисля, че беше Швейцария това, ако не се лъжа. Чакай малко. Лугано. Лугано, по принцип, е... Швейцария, да. Мисъл, да, в Швейцария. И пичагата показва колко е напред с нещата. So, много от вас родителите ви са такова, родителите ви са ви учили. Не дейте да се... Това не е нормално. Смисъл, так, работещия човек не се снима в различна държава през няколко дена. Работещия човек работи и не се снима. Това е най-важният съвет, който мога да ви дам. Не знам, мисля. Дали е работа това, което прави или не, е друг въпрос. Как го приемам? Едно нещо ще ви кажа, че хората, които работят, след като свърши деня, в който са работили и който са правили, независимо дали е стрим или проституция, се прибират къщи и умират. Този пичага, брат, нон-стоп е тежко agitate. Смисъл, той е най-големия, бри. Здравейте, приятели. Намирам се на Шанзелезе. Гледай го, погледни го, човек, погледни всеки втори клип, всеки втори клип, гледай коста. Здравейте, приятели, намирам се на Шанзелезе. Брат, той не му казва Шанзелезе, брат, легит, това е като черните, като сложат костюма, нямат 5 лева. Има между другото едно много интересно видео има, гледайте го, то обяснява всичките тези аномалии. Това видео се казва The Congo Dandies. И това видео...
Те нямат пари да ядат, обаче носят обувки за 2000 долара. Са легит. Това е състояние. Защото те нямат течаща вода, брат. Да. Легит. Лека мен. La sable, vraiment, tu es vraiment le meilleur au bas de couleurs. Et surtout quand je mets mes couleurs, vraiment, c'est là où. Legit, това е нормално за тях. C'est formidable. Dans mon quartier, il y a ceux qui m'appellent le dieu des habits, le dieu de la sable. Като гетата циганските нашите човеки. Толкова по-мръсно. Ей, малко, по-мияче гнусно. Я живей.